Майче, после ако не кажеш, че твоите щърка не я вода насекъде. О, много ми харесва. Бавно снимай всичко, ама всичко от начало до края. Тук е града на милионите. На милиардите. Много ми харесва. Тук сме майче в двореца на принц Албърт. Нищо не се чува, защото духа вятър. Ама той Албърт ли беше или Ранье? Да. Кой беше сега? Сигурно е гад кеф в тази тераса да си имаш. Ай, чакай, там трябва да отидем, тук ни е колата. Един час не мога да се затъпим. Там накрая. Тепи. Тя че ще изпуснем самолета. Айде.